отново. Със съкровищата от днешния ден. Познайте в дворовете ни, освен богат растителен и животински свят, какво ще има. Този е много красив, не знам дали се виждат цветовете. Намерихме си един тук скученце. Поне на нас на такова ни заприлича. Ето го. Камък скученце. И най-красивия, поне за мен, наситено синьо, тъмно синьо. Този също. Не знам доколко се виждат цветовете. И този. И този оранжево-зеления ми хареса много. Като че ли не се вижда добре. Съепе се. Ето този камък се опита да му избяга на мъжа ми и той си го хвана с крак. И гмуркането продължава.